не завърших, защото дропаутнах преди държавния ми изпит. Четвърти курс, точно преди държавния ми изпит, казах не. Просто това не е нещо, което ми харесва, не е нещо, което искам да правя. И напукна всички и на всичко, просто реши да дропаутна. В бизнеса и в приятелството и в всяка една среда егото е нещо, което може да развали всичко. Ако хората влизат с това свое его, просто не е правилно от гледна точка нито на лично отношение, нито на бизнес. Смятам, че с отношение, с правилното отношение, мога да, наистина, въпреки така по-малката си възраст, можеш да опровергаеш тези нападки. Как се появи интересът ти към това да снимаш? Ами, всичко започна, когато бях на 15 години всъщност и ми подариха за Коледа едно хеликоптерче с дистанционно управление, откъдето така на мен ми хареса да мога да управлявам нещо с ръцете си и в последствие вече реших да започна да събирам парички и си взема малко по-хубаво, защото то летеше навсякъде, чупеше със стените. И така успях с къде за рождени, къде за Коледа, не знаеш, дати пари наляво надясно. И си събрах и си купих за малко по-хубаво дронче, за около 100 лева, нещо такова беше, с камера този път. И последствие обаче реших, че ми трябва нещо още по-хубаво, защото не ми беше достатъчно. И започнах работа в един хотел, няма да споменавам кой, в който на времето ми плащаха 1,50 на час. И ежедневието ми беше постоянно от примерно 5 сутринта до 1 работа, след това на училище, след това уроци. Аз тогава бях 9, 10, 11 клас. И така се успях да събера пари за първия малко по-хубав така качествен дрон, който беше към примерно 400-500 лева тогава. Взех го и след доста контактване на различни бизнеси, различни хора, успях да си хвана един така първи ми платен ангажимент, който беше един партията. Правих едни полупартията на времето на сградата на Лаутопия на Цариградско. И там ми платиха всъщност първите ми, мисля, че 50 лева, за да мога да остана цяла вечер и да снимам с камера, която ми дадоха и малкият дрон, който имах. И вече оттам всъщност ми тръгна цялата страст към това нещо. В смисъл там вече като да сноубол ефект, нали така. Пускаше надолу и цялата страст се запали. Съответно вече взехме малко по-хубава камера, работех дълго време за без пари, после за малко пари, после за малко повече пари. И накрая успях да си изкупа някаква така малко по-сносна техника, която да мога да използвам за различни неща. А в началото какво снимаше? Снимаше си неща, които тебе те интересуват? Снимах всичко, човек. Снимах как отивам до магазина, снимах как майка ми отива до магазина. Абсолютно всичко, което ти мога да ти хрумне. В смисъл, нямаше някакви неща, които да подбирам. Каквото ми хареса, каквото видя. Имаш ли няколко от теб, от който видя това, че ще бъде готино да снимаш и да имаш дрон, да правиш подобни работи? Не, всъщност всичко си тръгна от мен си като страст, да. Не съм гледал някой, който да ме... Смисъл, през цялото време, да, по пътя нагоре имаше хора, които ме вдъхновяват като творчество, но изгря сама тази страст. Понеже аз като малък с един приятел имахме така дрони и обичахме да снимаме ние, но не продължихме тази страст. Какво те накара теб от това да купуваш си първия дрон, след това да искаш да купиш по-хубав, да снимаш повече неща, предполагам да е на по-нависоко, по-готини сцени. Какво те мотивира това да продължиш да се развиваш в това, след това да намериш първия клиент? Ами, в интерес на истината, тогава, когато бях на тия години, не ми беше в главата бизнес. Изобщо аз не бях тръгнал с тази нагласа да правя бизнес. Аз просто го правих, защото ми харесва. Защото това нещо палеше една такава вътре искра в мене и ме караше да се чувствам добре. И съответно аз преследвах това нещо като крайна цел. Наистина нямах представа, че това нещо се развие като бизнес, че ще стане компания, която се работи на международни пазари и така нататък. Нямах никаква идея в началото. Просто го направих от любов към любов и страст към хобито и към това, което правя. А тогава какво си се представяш, че бъдеш в бъдещето? Какво си мислиш, че ще работиш? Тогава бях много, много неориентиран. В интерес на истината дори минах през различни етапи всъщност. В началото исках да съм зъботехник, после исках да съм зъболекар, после исках да уча медицина, после казах, окей, добре, всъщност не искам това, искам да стана програмист, защото тогава беше ерата на програмистите, беше много модерно да си програмист. Но в крайна сметка нещата по такъв начин се завъртяха, че аз успях да се насоча в правилна посока. И след това решаваш да отидеш да запишеш всъщност нито медицина, нито програмиране, а икономика. Точно така. На мен всъщност бекграунда ми, аз също съм учил в икономика, учих в СГСАК, този, който училището, което е на Васил Левски.
И там бях първата специалност с икономика в нея. И тогава за първи път се сблъсках с така много ранните етапи на бизнеса генерално и на икономиката, макро-микроикономика, като хареса ми да знам как работи пазара, как работят парите. И в един момент аз съм в една ситуация, в която едновременно ми харесва да снимам, да съм креативен и в следващия момент ми харесва икономиката и да знам как се движат, как се върти пазар и така нататък. И дойде момент, в който аз трябваше да запиша някакъв университет. И тогава си казах, окей, нека продължа това, което правя с икономиката, докато успоредно си работя по моите креативни неща. В интерес на истината бях се замислил и за нов български, да запиша прямо кино и телевизия, но имах някакво усещане, че този тип работа и този тип креативна работа, ако мога така да кажа, това са неща, които се изграждат с времето и не толкова с заучена теория, а по-скоро с практика. И всъщност това наклони везната да запиша в Софийска икономика. И която в последствие не завърших, защото дропаутнах преди държавния ми изпит. Четвърти курс, точно преди държавния ми изпит, казах не. Просто това не е нещо, което ми харесва, не е нещо, което искам да правя. И напук на всички и на всичко, просто реших да дропаутна. Понеже вчера си имах един гост, който говореше за това как хобито и работата не е хубаво винаги да се смесват. И ти от доста време си направил така, че хобито ти се превърне хем в работа и всеки ден това да правиш това, което всъщност харесваш и обичаш. Има ли период, с който не си харесал това да снимаш, си казал, не трябваше да го смесвам работата и хобито? Никога няма такъв период. Винаги това нещо ме е зареждало. Но ако се върна с сегашните знания, сегашните умения и се върна назад, може би нямаше да съм чак толкова упорит. Но защото знам през какво минах, знам колко примерно време ми отнемало, докато снимам безплатно някакви неща, докато търся клиенти. Мисля, беше много труден период, но тогава не осъзнах колко точно труден е. И предполагам, това е всяка една история на всеки един предприемач. Че той стръгълва, опитва се, дава всичко от себе си, чак го оценява, може би след 2-3 години, когато види резултата на това нещо. Ти каза много пъти, че си работил безплатно и аз поне го виждам в някои мои връстници, че ги е старах да работят безплатно. Кога ти всъщност намери този, ти каза, че първият ти клиент също ти плати 50 лева, след това си работи доста безплатно. Тогава на колко години си? Тогава бях на 16 години. На 16 години. 16. Тогава как си решил така, добре, каква ти е било мисленето, че да кажеш, окей, ще работя за тия хора безплатно? Какво си мислиш, че след това ще получиш? Не ми е, всъщност, аз го правях за кеф, аз бях щастлив от факта, че правя това, което харесвам и хората ми дадат пари за това нещо. И аз бях вау. В този момент ми светна лампичката и си казах, добре, щом тези хора ми дават пари, то може и следващите ми дадат, и последващите. И тогава малко започна да се заражда една така предприемаческа мисъл в мен. И започнах да се интересувам от различни филми за бизнес, и книги, и сериали, да се срещам с различни хора, които имат вече някакви изградени неща. Разбира се, нямах достъп до хората, до които имам в момента, но пак бяха хора, които се движиха в предприемачеството. Да, и това разви твоя предприемачески усет. Да. А първият клиент, който започна да работиш с него сериозно и ти плати така една по-солидна сума? Това е много добър въпрос. На колко години беше? Първият ми клиент. Аз бях може би на 7. Всъщност, първите клиенти, които започнаха да плащат добре, за да може да продължа да инвестирам, да имам някакви пари съответно, бяха сватби. Защото всеки един човек в този бизнес и в този бранш почна от сватби. Включително и аз. И снимах няколко сватби тогава и хората супер много се кефаха, защото аз правих много нестандартни неща. Тоест не беше традиционното сватбено видео, на което всички бяха свикнали. Правих някакви много интересни транзишени, цветовете много се играех, правих го малко по-филмово. Като цяло гледах малко повече западния модел на нещата. И това много ме откори от всички останали. И ми даде един такъв head start. И съответно това бяха, да отговоря на въпроси, това бяха първите хора и клиенти, които ми плащаха малко повече. Тогава мисля, че чарджвах около 1000 лева на сватба или нещо такова. А ти си правил видеа, не си целите видеа за сватбата? Да, цялото. Заедно с обработката и всичко правих, да. А как се научи да обработваш? Започна с някакви курсове или пък по-скоро? Не, абсолютно само започнах, да. Започнах да обработвам някакви кадри, както споменах, от GoPro-та, от приятели, от телефони. На времето даже имаше едно лято 2015-2014, нещо такова,
когато ходихме с приятели на море, и аз взех всичките снимки от всички и направихме after movie, което примерно беше 7-8 минути, което никога няма да изгледа, но това беше реално първото малко видео, което аз губих. И след това, след сватбите, какво беше следващата стъпка? Какво започна да правиш? След сватбите осъзнах, че трябва да гоня друг начин, т.е. друг бизнес модел. Защото повечето хора продължават в тази насока и те дават времето си за пари. И тогава вече започна да се заражда в мене концепцията, че аз не искам да работя за пари. Не искам да давам моето собствено време за хикс сума. И започнах да мисля, окей, как в бъдещето аз мога да направя така бизнес модела и потенциално бъдещата си фирма, че тя да изкарва пари без аз да съм физически замесен в примерно снимките. И съответно започнах да търся хора, започнах да търся партньор, с който да действам, защото винаги съм знал, че сам човек нищо не мога да направи. И намерих едно момче, с което поснимахме известно време, бяхме приятели и така нататък. И решихме да започнем заедно фирма. Фирма е много силно казвам, нито имахме регистрирано юридическо лице, нито нищо, просто беше фиктивен бизнес. Обаче много бързо се опарих, защото всички знаем, че намирането на партньор е много трудно нещо. Може би това е етапа, на който ние трябва да обърнем най-ново внимание. Не трябва да прибързваме, не трябва да го ръшваме, защото този партньор той ще остане следващите 5-10 години в живота ти. И под формата на приятел, под формата на бизнес партньор. И ако не си го подправил правилно, нещата много, много бързо могат да се оплескат и да стане неприятно. Тогава всъщност намерих това момче за партньор. Започнахме заедно, но доста бързо, слава богу, успях на време да се усетя, че не е човек, с когото трябва да работя. И се разделихме. И 2021 всъщност официално открих и стартирах фирмата си, Vivid Films. А защо не се съчетахте? Защо не се сработите с твоя партньор? И ти какво всъщност търсиш партньор? Нещо, което най-много ме спря и до ден днешен продължава да ме спира с хората, които работя, е егото. Защото в бизнеса и в приятелството и в всяка една среда егото е нещо, което може да развали всичко. Наистина. И ако хората влизат с това свое его, просто не е правилно от гледна точка нито на лично отношение, нито на бизнес. Защото да, в някакви малки количества егото би било полезно. Например, това да се сравняваме с по-успешни хора от нас, да се опитваме да бъдем като тях, да, това е окей. Но в някакъв момент, в който се премине една здравословна граница, става опасно за всичко. А защо търсиш тогава партньор? Като ти дали си работил сам? Защото търсех партньора, защото смятах, че не мога да се справя сам. Защото смятах, че имам нужда от някой, който да ми помага. Винаги съм вярвал в себе си, но мисля, че ще станат много по-бързо нещата, когато съм с партньор до себе си. В крайна сметка това не е така. Защото ако положиш достатъчно много усилия да стигнеш там, където искаш да отидеш, ти ще го направиш. Независимо дали си с партньор или без. Да, ако е правилният човек до тебе, нещата ще станат много по-бързо. Но ти ме пита какво търся в партньора до себе си, в човек до себе си. За бизнес става дума, разбира се. Търся качества, които са коренно различни от моите. Ако аз съм добър в едно нещо, искам той да бъде добър в друго. Просто в даден момент, ако правите еднакви неща, няма да има никакъв прогрес. Трябва наистина един да е по-добър от другия, съответно в различни неща, за да може да има някакъв... той е като пъзъл, за да може да има някакъв прогрес. Сигурно това е ключово и доста хора го казват още и в примерно стартъпите, пак там се гледа да имат различен бакграунд, да имат различни умения. Понеже иначе ако експертизата точно се преплита, става много. Със сигурност. Решаваш да стартираш съответно Vivid Films още докато си в университета. Да, тогава бях първа година в университета. Тогава как се усмели да го направиш това? Защото нали, като отвориш фирма, вече имаш доста повече отговорности. Трябва да се счетоводство трябва да водиш, трябва да се осигуряваш, трябва вече малко повече да търсиш постоянно клиенти и съответно това да го съчетаваш с университета. Защо се реши точно тогава и какви бяха трудностите в началото, с които се сблъска? Реших да го отворя точно в университета, защото в първи курс още имах някакво свободно време. И в даден момент вече клиентите, с които работех, това бяха някакви по-малки бизнеси, те започнаха да имат нужда от фактури. Защото
не може бизнесът ти плаща кеш, ти плаща на ръка и под масата и така нататък. И аз до този етап минавах през фирми на приятели и постоянно вече звъна, може да пуснем една фактура, може да направим това. И в някакъв момент ми стана неудобно и си казах, окей, нека го пробвам сам, нека отворя тази фирма и тогава ми се струваше нещо много голямо. И помня, че най-голямото ми притеснение тогава беше, как си плащам счетоводството на месец. Защото счетоводителя ми беше първи финансов урок за бизнеса, че това са пари, които всеки месец ти трябва да даваш. И аз бях много притеснен тогава. И защото счетоводството ми струваше 400 лева на месец, ако не се лъжа тогава. И отваряйки го, в момента, в който вече си видях фирмата официално регистрирана, така една много, много приятна емоция се събуди в мене, която мога да сравня с мотивацията. Много се мотивирах тогава. И оттам вече започна всичко напред. А защо толкова се мотивира? Защото го видях черно на бяло. Видях името си, видях компания, потенциална бъдеща компания. Видях просто възможност за развитие в тази посока и възможност за нещо мое, което аз да развия. И това ме мотивира просто изключително много. Но пак ти се оправя преди това. Тоест, това е според мен предприемаческия дух, който си имал, че дори и да нямаш фирма, ти си успявал да звъниш на приятели, да прекарваш парите, да си плащаш. Да, точно така. Което със сигурност е доста едно умение, което е важно. И след това, като отвори фирмата, имал си мотивацията, на какви бяха действията след това? Как се е променил това преди да имаш фирмата и след като я започнеш? Ами след като започнах официално вече да работя чисто и законосъобразно, доста не се промениха кой знае колко нещата, с изключение на това, че имах компания, че може да издавам фактури. Клиентите си останаха същите, съответно работата ми не скочи до върха. Малко по малко трябваше да надграждам това, което имам. И помня, че тогава си гледах броя на фактурите. Нали? В софтуера на фактурите ти изписва 1, 2, 3, 4 и така. И си гледах и казах, нямам търпение, когато, например, удара стотната фактура и колко ли ще са променени нещата тогава. И след като отворих фирмата, започнах вече с малко по-нахъсано да търся клиенти. Станах дори, нагъл не е правилната дума, обаче бях наистина изключително фокусиран върху това да търся клиенти. И ги търсех навсякъде. Буквално звъна на приятели, звъна на познати, звънях дори на преподавателите ми в университета. Тъй като на времето в университета може би имаше един единствен човек, на който ми бяха интересни лекциите. И това беше един преподавател Антон Гирунов, който съответно после успя да си направи екзит на компанията за няколко милиона. И виждаш защо всъщност това ми е била най-интересната лекция. Питах всички, имате ли нужда от някой, имате ли нужда първо вие от видео? Примерно ако ми кажат да, супер, от какво, как мога да ви помогна и така нататък. В следващия момент, ако ми кажат не, например, окей, знаете ли дали има някой, познате ли някой, който би имал нужда от това нещо, аз съм тук, хей. Просто правих всичко възможно да бъда забелязан с това, което правя. И в следващия етап се усетих, че ако говоря в аз правя видео, аз правя еди какво си, не те приемат толкова несериозно. И затова си казах, окей, нека да пробвам и нека говоря в множествено число. Нека сме ние като фирма. И ето тогава нещата започнаха малко да се променят. Защото бизнесите така вече като чуят ние правим това, ние правим това, вече изграждат една малко по-различна представа за теб в главата си. Защото аз имах проблема на моите предприемачи, че никой не ги приема на сериозно на тази възраст. Аз бях един 20-21 годишен човек с фирма, който иска големи клиенти. И съответно, като отивам на маса с големи директори, с хора от менеджерски позиции, всички ми се смееха едва ли не е смисъл. Вижте го, от 20-21 годишен иска големите работи. Което го разбирам, но в последствие успях да ги опровергават тия хора. И смятам, че с правилното отношение, мога да, наистина, въпреки така по-малката си възраст, може да опровергаеш тези нападки. Ти кажеш, че те е било страх. Не, че те е било страх, че си звънял на всеки, за да намериш клиенти. Но те ли беше страх? Че примерно ще получиш не и как го преодоляваш това, защото голяма част от хората според мен имат това нещо в тях, че добре сега ще звънна на тоя, толкова ми каже не, после какво ще правя? Ами, страхът от отхвърлянето генерално си го преодолях на много, много рана възраст, тъй като
излизахме с приятели и постоянно се предизвиквахме. Играхме една игра с предизвикателства. Примерно иди заговори това момиче, или иди заговори този човек, или тази баба, или тази жена с дете, или мъжа с жена. Мисля, всякакви такива абсурдности, които ние трябваше да се предизвикваме да го правим. И това го правихме в продължение на 2-3 месеца. Не знам, защо бяхме толкова зарибени по тази игра. Но в крайна сметка толкова много хора съм заговарял. И то на момента ти трябва да измислиш някаква тема, че да ги задържиш. Защото правилото беше да ги задържиш в разговор поне половин минута. И то не е просто здравейте, чао, а да измислиш нещо, което да им кажеш, за да могат те да останат в този разговор. И тогава изобщо не го осъзнах, обаче сега като се върна назад, осъзнавам колко точно ми е помогнало това упражнение, ако мога така да кажа. Защото наистина постоянно получавахме отвърляния. Примерно тръгваш да заговаряш някакъв мъж, той те поглежда, бягай от тук. И ти в някакъв момент свикваш с това нещо и го приемаш за нормално. И оттам всъщност тръгна цялата ми така. Оттам открих начина за справяне за това отхвърляне от хората. Това е интересно как от една игра. Да. Може да си изградиш това умение за нет. И то всъщност като ти си се сблъскал там примерно с 100 човека, да ти каза не, ти си видял, че не е толкова страшно. Но по телефона още по-лесно. Не, хора няма нищо страшно да ти кажат не, окей, следващия. Никога не е било страшно, няма и да бъде. То може би през главата на човек, поне на мен ми е минало, че той сигурно човек ще се разсърди или нещо такова и примерно го свързваме с това, че няма сме успешни и тем подобни работи. Като но всъщност не е нищо страшно. Няма връзка между двете неща, така че това, което бих посъветвал, наистина да не се страхуват от отговора не. А как поддържаш качеството? Как поддържаш това да се развиваш ти и да доставяш продукт, който хората да харесват? Понеже в началото си правил по-различни видеа за сватбите, съответно си се различава от другите, но след това, като си преминал някакъв друг бизнес, тогава пак трябва да помагаш на друг бизнес, пак трябва да се отличаваш. Съответно, предполагам и доста голяма част от клиентите са били именно от добрата ти работа, т.е. реферали от други такива. Съответно, как поддържаш качеството на продукта си с различните бизнеси? Давах всичко от себе си. Повечето ми колеги тогава на времето, те примерно, давам го като пример, когато предадат някакво видео, те казват, окей, имате право на една корекция, а при мен имаше право на 5, 6, 10 корекции. Тоест, аз правих нещата, докато всички не са доволни. Тоест, давах абсолютно всичко от себе си, клиентът да бъде максимално обслужен и максимално доволен. Тъй като ме пита и за как съм започнал като предприемачество, малко по-назад нещо, което забравих да допусна. Винаги съм имал една такава лек предприемачески дух в себе си, защото примерно на времето съм продавал свещи в църквата, когато бях още по-малък, сега се сещам. Продавал съм свещи, когато съм бил вече още по-назад към 7-8 годишен, съм се опитал да продавам различни неща на майка ми, на баща ми, например. Тя гледа телевизия, аз затидам дистанционното и се опитвам да го продам, ако иска да продължи да гледа телевизия. Някакви неща, които сега при този въпрос ми се върнаха в главата. Но... А какво те караше да даваш всичко от себе си? Какво те караше вместо да си като другите ти да си по-различен? Интереса ли? По-скоро беше интерес и любовта към това, което правя. Не го мислех от гледна точка изцяло на бизнес, на бизнесмен и на предприемач, само клиентът да е доволен, той да е щастлив, а го мислех от гледна точка на как аз мога да бъда по-добър. И дори в момента успявам да имплементирам това нещо в фирмата ни. Защото в крайна сметка хората не трябва да се целят как да бъдат по-успешни, как да бъдат по-добри в това, което правят. Защото ти, когато превърнеш нещо в една фикс идея, например, ако си кажеш, аз искам да имам много пари, и го превърнеш само единствено в фокуса ти, това в повечето случаи няма да стане. Защото между теб и парите и многото пари стоят различни точки, които ти трябва да достигнеш. И ти трябва да помислиш как да бъдеш по-добър, стигайки и как по-добре развито да стигнеш до тези моменти, до тези точки. Същото беше тогава. Мислих как да бъда по-добър в това, което правя. Да се подобряваш уменията, да оставяш продукта и продукта да бъде максимално качествен, защото излиза от мен, излиза от моите ръце. Сигурно това доста хора го подценяват и това съм го слушал в много подкасти и много, примерно Алекс Холмоз, един от хората, които го пропагандират така, че е важно човек да се фокусира върху това какво да прави, а не по-скоро върху целта, крайната цел. Mm-hmm. Защото това е важно, ти да се подобряваш, другото е следствие от това колко качествен ти е продукт. Съответно ти си го видял това, като подобряваш себе си и даваш повече корекции, по-качествени видеа,
хората са го оценили и съответно ти си станал, нали, си придобил повече клиенти в последствие. Като когато започваш след това да набираш малко повече скорост, ти казваш, нали, свързах се с този онзи, ходех по срещи. Кога беше момента, в който започна малко по-бързо да събираш нови клиенти? Ами, в нашия бизнес до ден днешен всичко е word of mouth. И съответно, отново ще дам примера за снежната топка. Когато имаш 3, 4, вече 5, 10 доволни клиента, те автоматично започват да казват на хората между тях. Защото успешните хора, предприемачите излизат с предприемачи. Хората с бизнес излизат с хората с бизнес. И съответно, когато направиш нещо качествено, на сравнително ниска, добра цена за тях, думата тръгва просто и те споделят на хората около тях. И започнах в един момент да получавам вече аз обаждания. Не аз да ги търся, а те да идват. И ни звъняха ми абсолютно различни хора с всякакви бизнеси. Хора с бизнес за продаване на плочки, на мивки. Бизнеси, които, примерно... Това, което се опитвам да кажа, че нямах някаква конкретна ниша, която следвах. Поемах абсолютно всякакви ангажименти, за да мога да стигна максимално далече. Минус ли е било това в момента, като гледаш назад, че си взимал всички и че не си бил нищо? Абсолютно не, защото това ми даде много опит. И ние всъщност пазара не е толкова голям, че си позволим да сме толкова нишови. Ние и до ден днешен, ние сме така, отново поемаме всякакви ангажименти, имам предвид към реклами. Тъй като не може да си позволиш в един толкова така тесен пазар да си изцяло нишов. Няма как. Особено ако искаш да поддържаш съответно някакво ниво адекватно и да скелваш по бърз начин. Какъв ти беше въпрос, извинявай? Не, точно това. Ако някой стартира в момента, значи не би му препоръчал да нишира. Не бих препоръчал да подбира, не. Да взема максимално много работа, за да може да се развива. И това да избираш работата си е лукс. Тоест проектите, по които работиш, да можеш да ги избираш, това е да имаш лукс, да си го позволиш. Защо казвам да не се подбира на ранна възраст? Защото всеки един проект ти дава възможност да се справиш с различни проблеми. И справяйки с тия проблеми, това ти дава опита, който ще ти помогне за напред да работиш по все по-големи проекти, да се справяш с все по-големи проблеми. И ти, ако до този етап си подбирал и си ниширал, няма да бъде възможно. И learning curve ще бъде твърде голям. Може да разкажеш някой проблем, с който си се сблъскал, когато си взел някакъв проект, който въобще не си очаквал, примерно си казал, сега този проект ще го направим, нали, супер, изглежда много добър, обаче е имал хипер голям проблем, който си трябва да преодолееш и след това си бил доволен, че се спра. Това защо не е само един, това постоянно излизат някакви различни проблеми в може би най-интересният, някой, който е. Това е интересен въпрос. Окей. Имаше една банка, която се беше свързала с нас преди, може би, 3 години. Тогава вече, когато нещата започваха да стартират малко по-бързо. И успяхме да спечелим, това беше може би първият ни по-голям проект. И когато тази банка се свърза с нас, те искаха поредица от видеа, искаха и малко фотосъдържание. И аз, разбира се, веднага, да, може да го направим, няма проблеми, всичко се получава. До момента, в който обаче не стигнахме на сет на снимачния ден, в който видях много големи пропуски, които съм направил. Например, не бяхме планирали правилно за екипа храна, не достигаше храна, не бяхме планирали локациите, не бяхме искали позволения за някои локации, защото ни изгониха една от тях. И аз тогава стоя и си мисля, вау, как се случи това нещо. Защото, например, представи си колко несериозно изглежда, отидеш на сет с клиентите, които са от банка, снимате нещо и за охраната и гони. И аз тогава, примерно, разбрах, че ни трябва location manager, трябват ни хора, трябват ни позволения за всяка една локация, от която снимам. И някакви такива дребни неща, дребни проблеми, които изкачаха, които в интерес на истината можех да ги така с правилната подготовка и с правилното проучване на хора от същия бизнес може да се решат по-лесно. Но всеки прави грешките си, всеки трябва да мине по този път, за да научи как се случват нещата. Да, той е ключов. Ти няма да си научи тези работи, ако въобще не беше минал през това. Някой може да ми ги каже, но аз докато не го изпитам, няма да ги имплементирам. Това е цялата работа. Пък някой път, в който си имал проблем и не си могъл да го решиш. Има ли такъв път? Не. Никога. Ако трябва да съм честен, до сега не сме имали проблем, който не може да бъде решен. Винаги успяваш. Супер. Няма как да не успяш. Ако искаш да продължава да съществуваш, трябва да го успеш. И след като започвате, нали, да работиш с малко по-големи клиенти, ти кажеш, че този бил първия, тогава
как се променя работата? Понеже едно е да снимаш, нали, в началото сватби и после да работиш за някакви малко по-големи, нали, съответно бизнеси, но друго е вече да работиш с банки и малко по-големи корпорации. Тук съм записал даже с кои сте работили, доста големи компании. С Exes сте работили, с NL Beauty, с Xiaomi, с Kaufland, нали, с Да, огромни H&M, компании. Big, Mondelez, страшно големи корпорации на международния пазар. Което точно доста се е изменила работата ти от началото с малките бизнеси до това да работиш с такива корпорации. Поне аз така си мисля. Да, определено. След този проект с банката аз осъзнах, че имам необходимост от екип. Защото на този момент, до този момент бяха набор от фрилансери. Ела там, ела. И в следващия момент аз осъзнах наистина, че ми трябва екип, на който аз мога да разчитам постоянно. Екип, с който ние да бутаме тази компания нагоре. На въпросите как се промениха след по-големия проект нещата, много повече се увеличи отговорността. Защото работейки по проект не за примерно 1000, а за 20-30 хиляди лева, съответно ти носиш много по-голяма отговорност. И това вече не са толкова малко пари, които ако нещо стане, просто да ги върнеш и да кажеш, да, аз не се справих, извинявайте, ето ви парите, защото така не мога да изградиш има. И в последствие аз осъзнах, че не искам аз да съм името и бранда зад компанията си, искам тя да бъде името си. Тоест да изградим един имидж около компанията. Аз не искам да съм Влади Вълчанов, който снима, а искам да има Vivid Films. И аз да бъда човека, който движи това нещо. Впоследствие започнаха все по-големи и по-големи проекти. Като, както казах, отговорността стана и по-голяма. Започнах да осъзнавам това, че ми трябва по-опитни хора. Защото в този етап аз бях такъв, вау, това са големи пари, аз тук ще мога да взема повече. Обаче на времето имах различни, аз до ден днес продължавам да имам различни ментори за всичко. Във всяко едно нещо, с което се захвана и всяка една част на бизнеса, за мен менторството е изключително важно. И тогава един от менторите ми каза, не се опитвай да вземеш парите, опитай се да подобриш качеството на продукта. Не е до парите. И ме посъветва да взема хора, които са по-умни от мен. И това до ден днешен го правя. Когато има някаква много голяма реклама, която аз примерно не съм достатъчно така подготвен, нямам достатъчно практически опит за това нещо, взимаме много големи продуценти, големи режисьори, хора с много опит, които искат много пари, струват много пари, но тия пари се отплащат. Защото да, ще намалиме маржа на компанията, печалът не ще намалее малко, но крайният продукт и това, което свършим, ще бъде уникално. А как ти идва това да не е твой бранда, да не си ти, а да бъде Vivid Films? Защото успях да си преглътна егото. Успях да работя на този проблем, да не е Влади Вълчанов и да се бие в гърдите, а да е нещо по-голямо от мен. Искам да е набор от хора, набор от успешни проекти. Не исках да съм аз. Аз продължавам да не искам аз да се развивам името си като собствен личен бранд. По-скоро искам да съм аз част от нещо по-голямо. Каза ментори. Как намираш менторите и в кои сфери са тези хора, които ти помагат? Ти кажеш, имам ментор за различните неща, с които се занимавам. Като къде имаш ментори? В кои сфери? Антуража ми, повечето хора около мене са доста по-големи. Включително и менторите ми. Това са хора на по 40, 50, 55 до 60 години. Първият ми ментор го намерих по много смешен начин. Това е Дани Марков всъщност. Това са наши партньори, които се занимават с специални ефекти. Те всъщност са правили специалните ефекти на много големи филми. Непобедимите, Механика, в смисъл страшни заглавия. Бях му намерил номера от едно момиче, с което бяхме снимали тогава. Като аз си мислих, че този номер, който имаме е на Мазерати. И аз съм такъв супер щастлив, имам номер на Мазерати. Сега ще се звъна да ги колна и да се опитам да направя среща с тях, за да видим какво може да измислим заедно. И аз супер надъхан. Такъв звъна на номер. Здравейте. Аз съм Еди, кой си от Еди, коя си фирма. Много бих се радвал да направим една среща, да видим как може да работим заедно. Аз чух от следващата страна, да, разбира се, ела в офиса, така, там е офиса, заповядай. И аз такъв затварям телефона и вече съм, Мазерати. При което отивам в офиса. И се оказва някаква съвсем различна фирма. Няма нищо свързано с Мазерати. И сядам в офиса и се заговаряме с човека, който ме посрещна. Който всъщност се оказа Дани Марко, собственика на компанията.
Заговаряме се с него, почваме да си говорим на някакви дълги, широки теми. В един момент той стои и ме гледа. Вика, бе, да, супер, готин пич си, младеж, ама какво искаш? За какво си тук? И аз започнах да сричам и такъв, ама аз Мазерати, тук мислех, че е една среща и той започна да ми се смее тогава. И каза, не, аз нямам нищо общо свързано с Мазерати, но дай си поговорим. И това ни беше първото запознанство с него. И той си така си ме прибра под крилото. И в продължение до ден днешен поддържаме много, много добри и партньорски, и приятелски отношения. И ми помага в сферата на креативния бизнес. Защото е много важно да разграничим двете неща. Винаги съм казвал, че не мога да си само изцяло креатив, не мога да си само изцяло бизнес настроен в нашата сфера. Поне говоря за хората, които стоят зад фирмите. Разбира се, че мога да си само изцяло креатив, но тук не говоря за режисьори или за тези по-арт хора. В моят случай успях да намеря баланса между това да съм креативен и това да съм предприемач. И това за мен беше много важен момент. Защото ако бях се фокусирал само съм креативен, вероятно нямаше да направя нещо от това, което правим в момента. Както и обратното. Аз съм в креативния бизнес, няма как да съм само 100% предприемачески настроен. Аз трябва да намеря баланса между двете точки. А кои други ментори си имал по пътите? Окей, другите ми ментори са хора, които вследствие на някакви обстоятелства съм се запознал в живота си. Един от тях, например, е благодарение на ментора Да Йонг, шарауто Алекс, който всъщност организира цялото това нещо, което е страхотна програма за менторски двойки. Запознах се, там ме мачнаха с него, като той е, мисля, че към 50-50 няколко години, бил е CEO на една-две компании на Уолл Стрит, дълги години е работил там в Ню Йорк. Висок човек с много опит в предприемачеството. И съответно той много, много ми помогна в насоката, по-скоро на икономика, на това как да си задвижа процесите в бизнеса, от кои разходи да кътвам в проблемни месеци. И съответно все такива неща, които са малко в самите процеси на бизнеса, на бизнес модела. Други ментори, които съм имал в годините, са били хора с много повече опит от мен, например собственици на маркетингови агенции, на дигитални агенции. Аз също направих нещо, което според мен не всеки би направил. Свързах се с голяма, може би 80-90% от нашите конкуренти. Защото в България има една така тенденция конкурентите да не се харесват, да не си помагат, да са настроени един срещу друг, защото ще им вземе хляба или нещо подобно. Доколкото моето мислене не е точно такова. Защото аз смятам, че пазар има за всички. И съответно свързах се с голяма част от конкурентите и излязох на срещи с тях, да се запознаеме, да се сложим и ние на масата, да кажем, че с радост ще работим с тях, ще им помогнем в някаква необходимост, ако имат нужда. И с, може би, 20 на 20-30% от тях действително стана така. И те бяха много изненадани, защото аз реално исках съвет от тях. Идва един 22-3 годишен човек при тях и ги пита как да развият бизнес, който е подобен на техния. И те много се знаеха, защото никога не им се беше случвало това нещо. Имаше, разбира се, такива, които ме отхвърляха. По не толкова директен, малко по-заобиколен начин ми казаха, fuck off. Няма как да ти кажем детайли. Но има и такива, които ми го казаха. Даже аз съм много впечатлен. Това ми го каза един мъж, който притежава така предишна компания, една от много големите. Аз съм много впечатлен, че ти дойде и ме попита как да го направиш. Нямаше его. Не дойде с някакво огромно самочувствие. Ти дойде смирен и ме пита как да си оправя тия процеси в бизнеса. И той ми каза как да ги оправи. Действително ми помогна в тази посока. Възхищавам си за това как нямаш никакъв страх да отидеш при някой, сваляш смисъл, нито с его, с всичко да... За мен това е шорткът, ако изобщо съществува такъв в бизнеса. Наистина това е просто да успееш да питаш, да си допознателен и да не се страхуваш от това, че някой ще ти откаже. Каквото и да е. Дали ще е клиент, партньор, няма значение. Доволен си от ментора, Алекс ми е гостувал. И аз съм бил част миналата година, бях част. Бях 2 или 3 сезона, 3 мисля, че. Даже бяхме и партньори в първите два. Съответно, ние им изпращахме част от нашия екип, който да отразява техните събития. Много, много готина програма. Запознах се с изключително готини хора и аз съм доста доволен. Просто в момента съм пропуснал един-два сезона, защото времето не ми го позволява от гледна точка чисто на ангажименти. Казваш, че смяташ, че това е шорткът, да можеш да ходиш, да питаш, да имаш
да имаш самочувствие, нали, да отидеш да говориш с някой, да не те е страх. Шорткът ли са менторите? И колко смяташ, че менторството е ключово за твой успех? Менторството е много ключово. Може би това е наистина един от факторите, който най-много ми е помагал. Защото тези проблеми, които имаш като човек и имаш като бизнес, това не са нови проблеми. Това са проблеми, които ги имало и преди 10, 15, 20 години и съответно има хора, които са се справили с тия проблеми. И да, определено е шорткът да отидеш пред тези хора и да ги питаш за съвет как да се справят с тези проблеми, защото те вече са го правили. Интересно ми да разкажеш за някои от големите клиенти, как там работихте, някой интересен проект, който сте направили. Аз изгледах част от рекламите, които за Seafly, ако не се лъжа, за другите за Xiaomi, са едно много високо ниво. Аз наистина не бях виждал такива реклами, поне за България. Така че разкажеш как става цялото снимане, всички процеси, които имате в компанията. Ами, една реклама, една продукция, тя се състои в три процеса. Имаш pre-production, production и post-production. Това са трите етапа на всяка една реклама. Pre-production, това включва абсолютно всички процеси, които трябва да се направят преди да се стъпи на снимачния ден. Тоест, това са срещи с клиенти, бриф, после дебриф, после свързане с съответните режисьори, креативни директори, хората, които отговарят, които са креативното звено на тази реклама. После стъпката е, например, разписва се сценарий. Ако бъде одобрен от клиента, започва рисуването на сториборд. И той бива одобрен от клиента. Започва вече подготовката за снимачния ден. Звънене на различните фирми, различните екипи, защото ние, като ядро в фирмата, ние сме 10 човека на постоянно в офиса. И всички останали, това са различни фирми и различни хора, които контрактори, така наречени, които ние взимаме за съответната продукция. Екипа ни за някаква по-голяма реклама, примерно е бил 65-70 човека на сет, да. Като вече в зависимост от рекламата избираме кой ще е най-подходящия екип, съответно колко опитни хора, защото има разлика, например в най-големите ни продукции наемаме големи режисьори, чуждестранни, също така оператори, които далеч не са ефтини. Примерно един оператор може да струва 4000 на ден, само на ден. И съответно преценяваме вече на момента дали да използваме този оператор, дали ще се справи и този. И съответно вече това всичко е в pre-production процеса. Идва време за production day и това е снимачния ден. Това е момента, в който вече събираме целият екип по предварително изготвена програма, отиваме, гледа се сториборда, кадър по кадър се снима. Там съответно си има рискове, например, може да влезем в овертайм. Овертайма, това са допълнителните часове, защото по закон един снимачен ден е 12 часа. И ако се преминат тия 12 часа, на всеки един от тия 65 човека, почти на всеки един, се плаща допълнително на час. И в този момент, примерно, ти мога да влезеш в много голям преразход, което също се е случвало. Заради грешно така планирана програма, ние да влезем в 4 часа овертайм, което по 50 човека е доста неприятна сума. Но това са рисковете на тия професии. След което вече влизаме в постпродъкшена и това е където се случва другата част на магията. Това е момента, в който се сяда с монтажиста, събира се цялата реклама, праща се за цветови корекции, за звук, за запис на глас и после се показва на клиента. Ако е най-трудното от тези неща и как всъщност успяваш да управляваш 65 човека в някаква така голяма реклама? Има си иерархия, то не е само аз да управлявам всеки. В случай аз повечето реклами аз продуцирам. Тоест аз съм продуцента за цялата продукция, но вече около продуцента се заобграждаш с много опитни хора, които правят това от дълги години. Имаш си UPM, Unit Production Manager, имаш хедовете, т.е. шефовете на различните департаменти. Тоест той е представи си го точно като пирамида. UPM-а и да кажем Head of Gaffers ти командват хората под тях и съответно ти помагат. И ти си в постоянна комуникация само с няколко човека и те вече надолу по веригата разпределят кой как ще се случи. А как гледам те, понеже предполагам ти каза доста пъти, че са по-възрастни хората в сферата, като ти като 20 няколко годишен продуцент, как гледат на тебе и чувства ли си го това пак подценяване? Да, определено случва ми се на снимки, то на големи снимки, да работя с по-възрастни хора, които примерно са на 45-50 с 20, 25, 30 години в киното.
И аз, разбира се отнасям с уважение към тях, но усещам на моменти това его и това раздразнение, че някой по-малки им казва какво да правят. Което в момента, в който го усетя в някакъв човек, преценявам дали си струва това нещо да бъде преглътнато. Ако да, супер, работим заедно. Ако вече е твърде неуважително, твърде отявно, да просто не работим заедно. Защото няма незаменими хора във всяка една сфера. Това е много важно, че ти работиш с хора, които в някоя част знаят повече от тебе. Това е задължително. Да, със сигурност, понеже ти помагат да направиш по-добрата продукция, която си сам няма как да се случи. А как избираш хората, с които да работиш? Нали, знаеш, някой е добър, ти казваш, че пак това да няма толкова голямо его, да не говори съответно, да не се държи грубо и тем подобни работи. Как създаваш екипа, с който да създадете рекламите? Ами, това, както споменах, се обсъжда с така наречения UPM. Това е човек, който отговаря за събирането на целия екип. И преди всяка една реклама вече ние преценяваме колко хора са ни необходими за тази реклама. Тоест, колко, например, от екипа на осветителите да реши, трябва 2, 3, 5, 10 и така нататък. И обсъждайки вече това нещо, ние в тия среди се знаем. И когато си направим един списък с хора, които ще са ни необходими за тази продукт, се започва едно звънене. Ако първия не може, втори, трети, пети и така нататък. Като различните реклами имат нужда от различен брой хора. Правили сме реклами с 5, 10, 15, 20, чак до 60 човека. Наскоро, може би преди 2 години, година и половина, участвах в една холивудска продукция. Не я организирахме ние бяхме една от фирмите, които бяха нети да участват в продукцията. Тя беше един френско-американски филм с Джеймс Франко, този актьор от Spider-Man, от 127 часа. Навсякъде сме го виждали. И това може би си остава най-мащабният проект, в който сме участвали. Защото бяха около 300 човека на снимки екип. От цял свят, не бяха само българи. Това беше вау. Защото нас доста често ни се налага да работим с чужденци и с чужди компании, защото това е един от фокуса ни в момента. Тъй като аз съм фокусиран изцяло да изкараме компанията на интернационално ниво, на световно ниво, защото България пазара не е толкова голям, колкото ми се иска. И съответно нямаме този размах, с който искам ние да действаме. А каква е всъщност била тази продукция? И защо са били няколко компании? Това беше голям филм, холивудска продукция. Филм беше. И бяха много компании, защото просто имаше необходимост от всички хора и всички компании. Тоест от целият възможен ресурс трябваше да бъде събран, за да може да се обслужи един такъв френски филм. Френско-американски. Нашия бизнес всъщност като продуцентска къща, той не се ограничава само до това ние да правим видеа. Ние сме така наречените и сервис провайдери. Тоест това, което правим, ние помагаме на други много по-големи компании да дойдат от цял свят. Работили сме с френски, с холандски, с английски, от Тайланд също са идвали. Помагаме на други големи компании като нашата, по-големи всъщност, да снимат в България. Защо в България? Защото нашата страна в последните години се превърна в изключително популярна дестинация за заснемане на всичко, на филми, на реклами. Защото първо цени. Много по-ефтино да снимаш в България. Давам ти пример, ако един осветител в България струва 400 лева, в която и да е друга европейска държава, ще струва 500 евро, 600 евро. И това се отнася за всяка една позиция. И съответно, бидейки толкова ефтини, без да правим компромис с качеството, ние ставаме доста привлекателна дестинация за снимки. Защото имаме уникална природа, имаме планини, езера, морета, реки, имаме всичко. Също да не забравяме Ню Бояна, киноцентъра горе, в който има изключително много студия, танкове за подводни кадри. Има всичко. И съответно това беше една посока, в която искам да действаме като компания, да предлагаме и този сервис. Тоест, продуцентската компания идва с продуцентите и ние даваме целият възможен ресурс, който има България и го поднасяме. Ние се грижим, например, за това да бъдат настанени, за това да получат максимално качествени екипи, хора, оператори, режисьори, всичко, което може да им предложим. И ние се грижим за това те да се чувстват на място. И това е другата страна на бизнеса, която доста хора не забелязват, обаче те няма как да забележат, освен ако не бъде разказана. Т.е. не е само това да снимате. Не е само това да снимате. Менажирате. Трябва да менажираме всичко в повечето случаи. А това да водите тук интернационални клиенти също е доста добре за имиджа на България и за развитието.
понеже от качеството, което предлагате, показвате им природата, показвате им, че може и тук да се случват качествени неща, че не е само чужбина. И всъщност така, цената, която предлагате, е доста ключова за това. О, Да да. изберат вас. Определено, наистина това, че имаме всичко на едно място и то на много добра цена, е супер голям плюс за нас. А и по този начин помагаме на българската икономика, защото всички тия пари, които се наливат от една реклама, те идват в България. А кой беше първият интернационален клиент? Adidas, всъщност Adidas ни бяха ни от първите интернационални клиенти. А как успя с тях да направиш? През една агенция, която се свързаха с нас, едно от момичетата в агенцията ме познавало, видяло нещата, които правим, попадал на сайта случайно, просто абсолютно word of mouth. Тя казала на шефа на агенцията, който всъщност е в контакт с Adidas и те се свързаха с нас за една кампания, която беше за някакви спортни такива сутиени, поддръжки и т.н. И колко беше трудно да работиш с Adidas? Беше доста приятно в интерес на истината, защото ние в повечето случаи нашия бизнес модел е да се фокусираме, ние сме B2B, т.е. ние се фокусираме върху други бизнеси, но не бизнеси от гледна точка на крайните бизнеси. Например, ако работиме с Kaufland, ние много често не работим директно с тях, т.е. комуникацията минава през агенция, която обслужва, защото повечето големи брандове, когато искат голяма реклама, те не се свързват директно с компанията, която ще изработи, те се свързват с агенции и казват, искаме това, това и това, вие намерете подходящите хора. И вече, когато агенцията, например, пусне някакъв конкурс, който са кандидатствали, те се свържат с нас, тогава вече се запознаваме с Adidas като бранд. Преди това ние нямаме никакъв досег до тях, до момента, в който не сме избрани да работим заедно. Т.е. през дадена фирма вие започвате да работите. И ние заради това, всъщност, това е една от главните причини, ние да се фокусираме само единствено върху агенти. Тоест, нашия фокус вече няма да търсим, например, клиенти, това е била, чакай да ходиме. Не, ние търсим агенти. Защото времето, което ще ни отнеме да спечелиме един клиент, е същото, като времето, което ще ни отнеме да спечелим една агенция. Обаче резултатът ще е много различен. Защото един клиент ти дава само себе си, една агенция може да ти даде 10 клиента. Да, вие така де-факто да имате доста повече клиенти. От само това да имате добър контакт с дадена агенция. Те всъщност тези агенции какво представляват? Тоест те просто помагат за маркетинга не, това са всичките дигитални агенции, креатив агенции, маркетинг агенции, пиар, всичко възможно, което е в дигиталната среда, защото в повечето случаи те обслужват тия брандове и те им помагат за техните нужди. Защото, например, една креатив агенция доста често са идвали при нас с готов сценарий и от нас иска само да го направим, да го изготвим цялата реклама. На снимачен ден, моля да разкажеш някоя интересна история за това как се трябва, освен тази, която ни спомена, за някоя по-голяма компания, за това как първо сте някаква сложна сцена, която сте трябвало да заснемете или нещо друго. Имаше един проект, в който снимахме в планината, много нависоко над Помпорово, в който трябваше да се придвижваме понеже колите не стигаха до там, до което искахме да стигнат. Трябваше на момента да се наемат моторни шини, да идват от различни села с снегоходи, с шини, да спасяват, да теглят. Има хубавото на нашия бизнес и професията генерално, че всеки път се сблъскваш с различни истории и всяка една оставя нещо в тебе. Защото такива неща се случвали на снимки. Всякакви, каквото ти хрумне. Например, спира тока, някакви кабели падат и става опасно за всички. И трябва да си измисли някаква ситуация на момента как да се реши този проблем. Времето също е фактор. Например, имаше една голяма реклама, която снимахме и не ни стигна времето. Защото слънцето залезе, ние имаме още 2 сцени да снимаме със слънце. И в този момент, например, аз тогава не бях по-малък, не бях толкова опитен. Значи сега съм кой знае колко опитен, но имам спрямо преди 2 години, например, има разлика. И тогава се допитах, аз блокирах, защото нямаме слънце, имаме 2 сцени и само един снимачен ден, не мога да направим нищо повече. И тогава, ето в тези моменти идва необходимостта от това ти да си заобграден с умни от тебе хора и с повече опит. И тогава се допитах до, примерно, главния оператор и казах, човек, какво да правим, аз нямам представа, наистина. Той ми каза спокойно, това съм го играл, тук ще направим така, тази лампа ще наредиме по този начин, ще дигнем едно голямо осветително тяло, ще фейкнем слънцето и действително фейквахме слънце. И нещата се получиха.
Да се върнем малко към университета и това какво си учил там, нали, започваш първа година да правиш, нали, фирмата Vivid Films, но след това стигаш почти до края, не го завършиш университета. През тези 2 години как ги съчетаваш нещата, бизнес и университет и всъщност накрая защо не си взе този стаж? С годините, напредвайки в обучението си в университета, стана все по-трудно да съчетавам бизнеса с ученето. И вече осъзнавах как едното ми пречи на другото. Или трябваше да оставя бизнеса, или трябваше да оставя университета. И аз избрах бизнеса, защото видях много по-голям потенциал в това нещо. Аз буквално бях на финалната права и тогава обаче ми беше най-важният момент за бизнеса. Тогава имахме големи проекти, имахме много неща и не можех да си позволя това, което съм го градил няколко 2-3 години, всеки ден по 14 часа, да го спра, за да мога да си взема тази хартийка, която в живота си няма да използвам никога, надявам се никога да не използвам. И си казах, окей, ще взема решението, което за мен е правилно в този етап и до ден днешен аз съм благодарен, че взех това решение, че обърнах внимание на бизнеса си в този момент, защото той тогава имаше най-голяма необходимост и нужда от мен. А това решение колко беше трудно да го вземеш? Понеже предполагам, че и родителите ти са били малко против това и също така ментално ти си трябва да се справиш това, че няма да завършиш. Аз поех много голям риск, защото напускайки дропаутвайки от университета, аз осъзнах, че няма връщане назад. Тоест, аз трябва да успея с това, което правя, защото иначе съм загубен, нямам много опции. И поех много голям риск с това нещо. Решението не беше лесно и една от причините всъщност беше този натиск, който имах и от родителите си, и от цялата си рода, всички около мен. Защото колкото и винаги да са ме подкрепили родителите ми от това да се занимавам с нещата, които харесвам, са живели в една различна епоха от нас. Тоест епоха, в която е било важно образованието. На първо място е било важно да вземеш тази хартийка, да можеш да си намериш сигурна работа. Ама не винаги концепцията за сигурна работа ме дразнала. Винаги. Защото предприемачите ние сме много странна порода хора. Ти напускаш работа, която ти е от 9 до 6, сигурна и така нататък, за да работиш от 9 до 9, без сигурни пари и без сигурно бъдеще. Но точно в това е интересното. Точно това са така корени пламъчето, което поддържа всичко. И как взе решението, как се справи с това да ти казват родителите ти, какво ти казаха накрая те? Като го казват, добре, аз няма да завърша. Приеха го, нямат избор. Аз не съм на 15 да ми забранят или да ме накарат. Да. Аз им заявих и го казах, окей хора, това е моето решение, ако искате го приемете, ако искате не го приемете. В крайна сметка го приех. но тук идва и то парадокс. И момента, аз имам ли образование в момента или нямам образование. Защото аз съм учил тия 4 години, имам абсолютно всичко взето, изучил съм се и точно преди изпита ми, преди да си взема тапията, както се казва, дипломата ми, аз съм дропаутнал. И сега в тази ситуация имам или нямам образование. Това е точно тънкият момент. За някои хора имам, защото съм ги учил през цялото това време съм се учил, с други хора нямам. Само заради хартийката. Именно. И точно заради тази хартийка и точно заради това нещо идва за мен целият проблем, който има с системата, защото за мен аз имам образование за себе си. Аз съм изучен, отделил съм необходимото време и ресурси да положа тия усилия. Взел съм, извлякал съм максимума, но не съм преминал финала, който ми е това нещо. А доволен ли си от университета? Не особено в интерес на истината. Не оправда очакванията ми, защото беше много, много суха теория. Изключително суха теория, никаква практика. И ако не беше този преподавател, за който споменах в началото, аз ще да умра от скука. Наистина просто. Да, дават някакви базови познания за икономиката, които знаех от преди това, защото съм бил с такъв профил в училище. Но аз имах нужда от практика, имах нужда от някой да ми каже как работи бизнеса, а не просто да уча за кривите на Филипс, теорията на Кейнс и какво се случва преди 150, 200, 300 години. Даже помня, имаше един момент, който ме отказа всъщност от целия университет. Това беше, имах предмет дигитален маркетинг в училище, в университета. Дигитален маркетинг. Влизам
И преподавателката ни беше една 75 годишна дама, която с яденето започна с думите и сега ще ви учим как да правите листовки. Аз съм такъв, да бе, супер, ама що листовки? Дайте нещо дигиталната част да... Аз сега да ви кажа честно, въпреки че се казва дигитален маркетинг, аз много не вярвам в тия неща. Аз станах и излязах. Казах, извинявайте, благодаря ви, просто станах и излязох и тръгнах и не съм се връщал повече в тия лекции. И за такива древни неща ти говоря, които ме дразнаха. Защото, примерно, моето спасение тогава, преподавателя, за който ти казах, той влезе, примерно, затвори си учебник и каза, вижте сега, аз имам да ви предам някакъв урок от преди 150 години за теориите икономическите, обаче аз искам да ви покажа как работи днешния бизнес. И аз вече само като го чух това нещо, ми се хориха очите си и слушам. И дори влизах в чужди лекции, само за да слушам какво говори този човек. И може би това беше един от плюсовете, който извлякох от университета. Тоест, съжаляваш ли, че си го започнал въобще? Не обичам да съжалявам за каквото и да е. Не съжалявам, имаше си плюсовете, имаше така доста минуси, но се запознах с много готини хора, приятелства, които до ден днешен имам. Не смятам, че е било загубено време, защото аз успоредно работех и по бизнеса си. Ако трябва някой в момента има точно този интерес, който ти си имал като малък, да снима, да прави такива неща, хоби му е и примерно се представя в бъдеще да се занимава с това, какво би го посъветвал и какви грешки би му казал да се опита да не ги допусне, които ти си допуснал, така че да му е една идея по-лесно? Това, което бих дал като съвет е първо забравете си егото. Това наистина може би е съвет номер 1, който аз бих дал. Забравете си егото за личния живот, за бизнеса, за всичко, което правите. Това ще е много голям плюс за вас. Друго, не подбирайте. Не си позволявайте от ранен етап да взимате само това, което ви е приятно и да правите само нещата, които ви харесват, защото трябва да може да се справяте с различен набор от проблеми. И не на последно място да вярват в това, което правят. Защото в крайна сметка има безброй много доказателства, че това не е просто да правиш видеа, а това може да стане една много голяма компания. И в момента топ 3 примерно най-големи компании в България правят между продъчна компания правят между 15 и 20 милиона на година. Така че не е просто правене на видеа. А това е един много добре устойчиво работещ бизнес, който отнема време да се изгради, но веднъж тръгнали, нещата стават много, много добре за всички. Сигурно се и вече всичко се измества. По-скоро рекламите започват да са в YouTube, не толкова по телевизията. Да. И качеството различно. В крайна сметка, да, ти си прав, дигитализира се всичко, защото една телевизионна реклама тя не е ефтина. Една телевизионна реклама е 100, 120, 30 хиляди лева, може да е малко по-малко, 60, 70 до 80. Но бизнесите се усещат и малко така се насочват към дигитализацията, което няма лошо, но ти трябва да си адаптивен. И това е един от последните съвети, които бих дал. Бъдете адаптивни в всичко, и в бизнеса си, и вие сами като отношение. Защото това да си адаптивен ти позволява да оцелееш в моменти, в които бизнесът среща някакви трудности. Защото, например, най-големият проблем на сегашния ни бизнес е, че има много голяма волативност, т.е. много непостоянен кешфлоу. Един месец може да сме в low към middle six figures, следващия месец може да паднем много и това е постоянно така. Но когато го погледнеш в по-long term, кривата винаги върви нагоре. И също така, рекламите по телевизията някакси не разказват толкова история и знаеш, че ти продават нещо. А с видеята, които гледах на сайта ви като проекти, които сте работили, вие някакси продавате по-скоро усещането на продукта. Примерно с Seafly. Да, Seafly, точно така. Там някакси гледам рекламата, въобще все едно не ми продавате продукта, гледам някакво интересно видео под формата точно като филмче кратко, в което ме изпълва някакси с желанието да го пробвам това нещо, примерно да го карам тези. Точно това беше всъщност главната цел на тази реклама. Не да покажем продукта, как едно щастливо семейство яде кисело мляко на една маса и продаваме киселото мляко. Ние искаме да продадем на хората усещането за това, което ти дава продукта. Тоест, какво ти би изпитал, ако си купиш техния сърф, например. Да, което наистина е много готин. Един бизнес, според мен е много по-голям плюс да имате подобна реклама, защото никой не обича да му продават нещо.
Примерно, като някой звънне, някой, аз не знам, намери ти номера, звън, почва да продава някакъв курс или нещо, не е толкова приятно, а докато ти го гледаш това, и аз след това директно влязох на сайта да видя колко струва нещо подобно, защото просто ми стана хипер интересно. Значи успешна е била Да, рекламата. със сигурност. Така че това според мен е изключително важно и директно ще се насочат хората на там. А всъщност, колко в момента, ако можеш да споделиш, нали, струва направата на едно видео с подобна? Ами няма някакви граници, които... Тоест има граници, няма някаква фиксирана цена, която... Чай сега, това ще го кажа на много. Няма фиксирана цена, тоест едно видео да се направи като си купиш една къща. Колко спални ще имаш ли дворче, ще имаш ли басейн, колко етажа ще е. Съответно, ние сме правили реклами от 50 до 200 хиляди лева. От 5 до 200 хиляди лева, извинявай, от 5 хиляди до 200 хиляди лева. Като всичко в този ценови диапазон варира, наистина, от необходимостта на клиента, защото ние преценяваме. Първи въпрос, който питаме един клиент на среща или агенция е какъв е бюджета за това нещо. За да знаем, ще вземем ли каскадьори, ще обръщаме ли коли, ще взривяваме ли неща. Да знаем ние къде да се позиционираме спрямо вашия бюджет. Така че доста голям рейндж от цена може да съществува за една реклама. Как минаваше един твой ден, когато беше в университета и трябваше да съчетаваш с това да търсиш клиенти, да правиш реклами, и как минава в момента един твой ден? Как се промени дейностите ти? В университета беше малко по-така свободно, тъй като тогава си позволявах да си губа времето. Тогава много излизах по барове, много ходех по някакви места, които просто нямах никаква полза от тях да ходя. В смисъл, дискотеки, барове, заведения, някакви такива неща. После бях на лекции, после тренирам, например. След това сядам вечерта и обработвам, работя по бизнеса. Много, много хаотично беше всичко. Доколкото напредвайки във времето и във възрастта си, доста голяма част от тези неща съм успял да ги премахна и да се фокусирам повече върху бизнеса и върху това да се чувствам добре. Защото има една токсичност през предприемачите, която аз забелязвам, и това е: ставай в 4:30, студент душ, медитация, фитнес, работа до 5. Не, ставай в колкото ти се става. Ставай в 7, в 8, в 9. Идеята е в края на деня ти да се чувстваш добре от това, което правиш. Защото ти ако гониш нечия друга рутина и се опитваш да бъдеш някой друг, ти няма да бъдеш този човек, няма да стигнеш там. Дали ще ставаш в 4 сутринта и ще работиш до 4 следобед, дали ще ставаш в 9 сутринта и ще работиш до 9, едно и също е. Просто има нощни птици, има ранни хора, които обичат да стават рано. Не гледайте рутината на други хора, изградете тази, която работи за себе си, за вас най-добре. Да, със сигурност това е важно. Но как в момента да минава един твой ден? Пълен живи интересно. В момента... Кога ставаш ти? Ставам може би към 8. Ставам към 8. Първото ми най-важно нещо е да закуся, защото за мен закуската е може би най-важното нещо. Като хранене отивам в офиса, работя, след това вечерта може би към 7:30-8 приключвам и съответно оттам или отивам да тренирам, или да играя волейбол, футбол, кросфит, тичане, каквото решиме с компанията, с която го правим, и се прибирам. И горе-долу ми е работния ми график е такъв. Но аз много обичам да съчетавам нещата, защото аз продължавам да обожавам това, което правя, и аз го съчетавам. Ако ми погледнеш, например, социалните мрежи, Инстаграма ми е пълен с травел неща. Аз постоянно пътувам. Даже от всяко едно пътуване съм си казал, че ще си оставям някакъв спомен. И всяко едно готино пътуване, което ми харесва по някакъв начин. И, например, това ми е от Исландия, това ми е от Тайланд, Бали, Африка, Португалия. И на всяко едно място, на което го усетя и ми хареса, си правя някаква малък спомен. И да, когато не работя, аз пътувам. Това са двете неща, които най-много обичам да правя. Обичам да си развивам това, което правя, да продължавам да го правя и да пътувам. И пътувайки, ние отново снимаме. Но този път снимаме за себе си, не за брандове. Тоест, това е начинът, по който ти си почиваш, чрез пътуванията. Чрез пътуванията. И се презареждаш. Но да, абсолютно. Отивам някъде за 2-3 месеца, примерно, изчезвам. Но това може да си го позволя чак когато вече бизнес стана достатъчно автономен да работи сам. Сигурно са много готини татуировките са яки. И е готини идея. А кое ти любимото място, където си ходил? И защо? Може би така, от гледна точка на природа, Исландия.
Защото това беше място, на което аз се почувствах абсолютно миниатюрен. Бях с преди приятел, който Panic Frame and Travel, не знам дали си ги чувал, това е една много готина агенция, която се занимава с малко така по-интересни пътувания. Бях с тях в Исландия и там се почувствах толкова миниатюрен, като спрямо всичко останало. Абсолютно незначителен и бях много, много така изненадан от това нещо. Защото интересното в Исландия е, че ти пътувайки, то ти е буквално едно малко островче, около което обикаляш. И тя е по-голяма от България, но е много леко населена. Почти няма хора там. И мисля, че 4-5-600 хиляди човека в целия остров, който е в пъти по-голям от България. И там, например, в началото виждаш някакви зелени поля, като в Швейцария. Караш 10 км по пътя, изригваш вулкан. Караш още 10 км ледници. Още 10 км водопади. В смисъл, там такива пейзажи, такива неща. Видях, че останах впечатлен. Другото ми любимо място е Бали. И там бях може би за около месец. Това е място, на което ще се върна, ще живея поне половин година. Защо? Защото всичко там е страхотно. Субтропичният климат ми допада изключително много. Хората, нещото, което най-много ме впечатли в Бали, бяха хората. Толкова чисти, толкова добри и нелицемерно добри хора. Никъде не бях срещал до сега по света. Никъде. Просто беше вау. Наистина беше един шамар така за реалността, в която живеем като хора. Ти доста време, един месец си прекара там. Да, беше велико. Супер. И снимахте нещо готино там? О, да, имаме доста в Инстаграм, може да видиш, имаме доста кадри от Бали и рилове и видеа и всичко останало. Супер. А как в момента приоритизираш това, което да свършиш деня? Тоест ти казваш, нали, работа някакво време, но как решаваш кое е важното нещо да свършиш? Ами, още от предния ден, в повечето случаи от предния ден си записвам задачите за следващия ден. Какво имам да свърша, просто ги подреждам по приоритетност имаме си софтуер, който ползваме и спрямо това действам. Някои книги, които да препоръчаш на аудиторията, които на теб са ти повлияли, или пък някое място, което да пътуват, освен тези двете? Пътувайте навсякъде относно пътуване. Пътуването, човек е жив, когато е на път. Това сме го чували всички. Пътувайте, защото това толкова много отваря и сетивата, и мисленето ти, и възприемането за всичко. Просто нямаш представа колко е зареждащо и страхотно. Относно книги, преди четох, всъщност доста четях на времето, преди 1-2 години, но минал съм ги повечето книги за самоусъвършенстване, за личностно развитие, но това не бих казал, че е нещо, което ми е променило и ми е дало кой знае каква посока. Да, готини книги са, примерно на Наполеон Хил, на Робърт Кюсаки, Марк Аврелий към себе си, това вече е съвсем различна книга, страхотна. Но тези книги за самоусъвършенстване няма да ви дадат правилен отговор. Те ви дават някакви базови познания, които всеки вътрешно знае. Примерно, спестявай 10% от доходите си, не харчи всичко или не харчи толкова, колкото не може да си позволиш. Смисъл, някакви базови принципи. Така че по-скоро много интересни филми има за бизнес, които какво ли не, примерно Силът са много готин, Wolf of Wall Street, The Short Squeeze. Кой каза из нея? Не се ли каже? The Big Short. Да. Велик филм за бизнес и за кризата 2007. Милиарди също така. Да, бизнес. The Big Short. Това може би филма, който на мен ми щупи главата. Велик. The Big Short. Гледайте го, ако не сте го гледали. И да. Някои, които са извън предприемачеството и бизнеса? Да, тема, ако започваме подкаста, ще го увеличим на час и половина. Виж някои от любимите ти филми. Изключително много. Аз обожавам филми. Аз съм много голям киноман. Буквално първите 100 филма от IMDb, например. Аз обичам малко заплетени филми. Мистер Nobody, Prestige е страхотен, Shawshank Redemption. Те са много. The Butterfly Effect. Мисля, изключително твърде много. Наистина гледам страшно много филми и в много от тях намирам много полезни неща. Тоест филмите са място, където черпиш креативност. Да, наистина. Защото като артисти и като дори в бизнеса ти трябва да черпиш от някъде креативност. Ти трябва да черпиш вдъхновение. И филмите, например, са един от моите начини за това нещо.
Ако имаш един съвет, доста съвети даде, но един съвет за не хората, които са специфично искат да се занимават с филми, с заснемане на реклами, а по-скоро като цяло за тинейджерите това как по-лесно да се ориентират и кажеш, че не си бил толкова ориентиран, как по-лесно се ориентират, как да намерят това, което обичат и да живеят един по-смислен живот. Конкретно към тинейджерите и нещо, което виждам напоследък, не бързайте. Това е много, много странен съвет и много странно звучи, обаче не бързайте да бъдете там, където имате предостатъчно време да сте. Не... Токсично е на 15-16 годишна възраст да искаш да си милионер, да искаш да вече да караш тази 911, да караш G-клас, whatever. И живеете си времето, в което сте в момента, но не го пропилявайте. Правете нещата успоредно. Излизайте, играйте, ходете, живейте, но започнете да развивате това, което обичате да правите или това, което смятате, че ще има потенциал за бъдеще. Той смяташ, че е важно двете неща да бъдат ръка. Баланс е всичко. Независимо какво правиш, трябва да намериш баланс за всяко едно нещо, което в живота си, което работиш по него, което действаш. Със сигурност, аз съм съгласен с това, което ти казваш. И аз съм се впускал в това само едно, точно това, което ти каза. Но да, сигурно е много важно да и комбинираш двете, защото на 15-16 е доста трудно. Даже и по-рано. Примерно малко ми братовчет на 13 годишна възраст гледаше само Андрю Тейт, седеше по 12 часа и правеше някакви работи. И съответно... Това детство трябва да си го живееш. Просто няма нищо лошо от рано да работиш, от рано да хъсуваш, обаче балансирано. Със сигурност. Благодаря ти много за разговора, беше много интересно да поговорим. Благодаря за поканата. Благодаря на Тони, че те подключа. Към Тони и към WorkBetter, между там ни е офиса. Така ли? Да. Супер, много яко. Със сигурност благодаря много на него, че ни свърза, че записахме епизода, нямаше как да се получи иначе. Така че отново ти благодаря, че прие поканата. Смятам, че доста неща покрихме и хората могат да си извлекат доста съвети и интересни неща, които да имплементират в живота си. На вас благодаря, че гледахте. Абонирайте, за да може да продължаваме да каним още толкова интересни и стойностни гости, които да разказват историите си. Също така ни последвайте в Instagram, в TikTok. Може да свържете с нас във всяка социална мрежа, да дадете фидбак. Радваме се да чуем какво мислите за епизодите. Благодарим, че гледахте и до следващия епизод.